За нас е изключително удоволствие да предадем емоцията и всичко, което тук се изживява всяка една година. От 60-та година съм започнала, когато съм била млада вълка, и от тогава вече участвам в всички възстановки от Априлското въстание. Всичко се прави от сърце и това се личи. Включват се всички жители като общност на нашата община, както имаме изключително много гости от цялата страна.